Си участник на, от семинара, на, който проведохме тук в Силистра. Как си казваш? Диана се казва. От колко години си вярваш, да? 91-ва година. Какво ти направи впечатление през тези дни? Ами през тези дни дойде наистина истинското. Точно както живееха апостолите в Деяния на апостоли, точно в книгата, която сме чели, в Словото, това започнахме да живеем сега. Сега дойде истината. Това е истината за нас. Истинското Слово. Истината да живеем в това Слово. Не само да го говорим, а да извършим. Да има и дела това Слово. Ти беше в отбор, който участва навън за улични изцеления. Да. Какво се случи? Ами, видяхме доста изцеления. Отначало се притеснявахме, но после се отпуснахме с помощта на нашия ръководител и видяхме доста изцеление, видяхме чудесата на Бога. Видяхме чрез вашите ръце се случват нещата. Видяхме чрез моите ръце как се случват, което беше най-учудващото за мен, защото съм го очаквала, съм го искала и сега вече го видях. И от сега нататък? Ами от сега нататък това е истината, защото ако ние живеем в Словото, ние не сме Божии синове, ние трябва да го живеем, не само да го говорим. А с теб какво се случи вчера, когато разбрахме всъщност, че имаш подобрение в състоянието? Да, аз имах проблеми с стомаха, точно какви не знам, понеже съм уповавала само на Бога и не съм ходила на лекар. Но аз не можех да ям много неща, едно от които сладолет. Но вчера ядох сладолет, помолихме се и нямах никакви проблеми. Слава на Господа! Слава на Бога! Словото е истина, нали? Да, Словото е истина. Благославям и тъй тебе да продължаваш като Божий син и воин да носиш посланието на истината. Амин. Как се казваш? Иванка. На какво беше участник тези дни? Ти? Участник на живото дело на Господа. Участник в живота на Господа. Така както апостолите. Живото слово, живото действие, живата сила, божествената сила на Господа. Беше ли свидетел тук на изцеления, които се случиха, проявления? Да. Какво ти е мнението изобщо за посланието, свързано с новия човек, с божествено изцеление? Познавам, че това е истината. Това не е религия, това е живота, живота на Господа. Защото Христос каза, както съм аз, така бъдете и вие. Той изцеляваше, той върши това, освобождаваше хората, изцеляваше хората и прогонваше тъмнината. Това е живото. Живе живот на Господа. Амин. Не е религия. Амин. А ти самата сега имаш ли дързост и желание да служиш на хората, да се молиш за тях? Да. Аз съм имала до сега дързост, но сега още повече имам дързост да слуша на хората и да виждам как Божията слава върху тях слиза и ги освобождава и ги изцелява. Амин. Благодарим на Господ. Благодарим ти.